Здравейте всички, които в момента сте в YouTube и гледате това видео. Аз съм Кристиан и днес реших да снимам на Doodle Jump. Играх няколко игри и направих 47 000 OMG Pro. Уоу. Да започваме. Ще се очудите как съм направил 47 000 след като съм такъв нуб. Въпреки че това е лесна игра, но не и за нубове като мен. Какво? Fuck you. Нищо. И още опити. Много опити. Супер много опити. Да. Мисля да снимам на тази ми с един приятел. Мутант 602. Обаче на Майнкрафт. Абонирайте се за него. Дими Начев 2 черти, Мутант 602 гейминг. Или май нямаше гейминг, не знам. Как се играе това? Какво става тук? Се тая. Доста време вече издържам. Дръж се, плиз. Да, успях. Добре. Не, плиз, не! Защо? Your name. Дими. Кръстих се Дими. Аз съм Дими. Знаете ли? Много е лесно. Надявам се. Така. Не знам какво да говоря. То няма какво да се говори за тази игра. По принцип всеки трябва да я знае. Но който не я знае, Doodle Jump, Google Play, твой телефон, сега и теглиш. Ако искаш, разбира се. Не. Добре. Там мисля да игра някои игри и с предизвикателства, например. Тоест, не предизвикателства, а наказания. Например, който с някой. Нямам идея с кой. Когато играя с него. Омага, въсехто. На някоя игра, която за двама. Добре, който загуби, ще получава някакво наказание, зависи, може да е нещо, което да яде, може да е нещо... Все неприятни неща, сещате се. Лесно е. Трябваше да направя тази игра с предизвикателства, обаче тя не е за двама и няма да се получи. Стига бе, някакви монстъри тук. Shit. I can fly and I can touch the sky. Oh, so good. No! Защо? Добре. Последна игра, защото не е много интересна. Просто трябваше да кача клип, не знаех какъв да е и реших да е на тази игра. Така. Да видим. Сега трябва да направя рекорд. Поне над 10 000. Shit. Окей, добре. Мога го. Искам го. За че се едно съм в някакъв порно канал. Добре. Кристиан Чарли Танев. Не! Фак. Окей, успях. Моля те, не умирай. Направих над 10 000. So good. Много съм добър. Да, често ми го казват. Че
съм много добър. И си е вярно. Няма да ви лъжа. Не знам. 15 000. Не. Добре. Всичко е наред, когато свършва наред. Добре, това ще е за днес. От този клип. Ако искате да гледате играта, абонирайте се за мен. И до следващия път. Чао!